Тежко. Един само заради в гръбнака, благодаря. Пале. Легна, легна. Пак стана и бахло майката. Гръбнака горе го цъпна. Бах ти просто. Продължава. Бахло майката. Има нещо такова да ти кажа. Спушката, спушката. Спушката, спушката. Нямам патрони дома, бе, майката дома, вече. Бе, ти носа от стара пушка. Бай му, майката ще ги. Ти е за тази годишни, още не са наплашени. Бе, нямам патрони дома, бе, майката дома, вече. Добре, лявото следващо. Ако ми нападнат мечки, няма смисъл да бърне. Абсолютно, аз си мислех, че това е някакво мощно оръжие. То гледай, абсолютно. А, има един неизгърмен патрон. Его е тук. Браво! Еди ти е бълмеките. Бах, мама ще избега, бе. Бах ти гледам. Е, бах му майките. Поне 20 стрела влезеха. Гледай вече. Майка ти депа. Ти сега ще го вдигнат обратно. Зарежда. Кажи какво стана, колко?